Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето и водещите теми от деня. Източно-балканската свиня е заплашена от изчезване. Стопаните са в паника. Критична година за малките стопани от северо-запада. Нахутът в Ямболско с 50% надолу. Мерките срещу африканската чума по свинете у нас са закъснели, притесняват се фермери. Източно-балканската свиня е заплашена от абсолютно изчезване, ако заболяването влезе у нас. В момента целият бранш е блокиран и следи с напрежение ситуацията в съседна Румъния. Още през 2016 година популацията на диви прасета у нас е трябвало да бъде ограничена. За жалост обаче държавата пропусна и двата ловни сезона, 2016-2017 и последния, да се намали популацията на дивата свиня. Напротив, 2018 тя е с рекордна популация по официални данни. Вече е късно да я намаляваме. Ловците с право реагираха през лятото, че групи лов на дива свиня ще бъде пагубен. Явор Борисов отглежда близо 160 животни от породата източно-балканска свиня в Шуменско. Напрежението в сектора е огромно. Притесненията са много сериозни, тъй като популацията ни е много малка. В същото време има пряк достъп до дивите свине и е при навлизането на чумата де-факто твърде вероятно породата абсолютно да изчезне. Повече от абсурдно ще бъде породата да изчезне днес, след като оцелява повече от 500 години по време на турското робство. Животновъдите с тревога очакват миграцията на дивата свиня от Румъния. В момента, доколкото знам, в Румъния се организира отстрел и избиване на доста голям брой диви свине, което може да принуди да бягат към нашата територия, което тази ограда няма да я попречи. Също така и при размножителния период също миграцията е много голяма. Дивите свине преплуват съвсем спокойно Дунава, достатъчно силно животно, за да може да си го позволи. Закъсняла информационна кампания, липса на комуникация между стопаните и институциите, липса на експертност. Те общо взето принципа има свиня, има проблем. Няма свиня, няма проблем. Това е абсурдно отношение. Субсидията за източно-балканската свиня е около 70 лева за глава животно. Стопаните търпят загуби от наложените ограничения. В момента пазара е блокиран, защото и двете кланици, които имат лиценз за колене на източно-балкански свине, отказват. Тоест трябва спешно да намерим място, където бизнесът да може да продължи. Блокирането на животните в затворени пространства не е адекватна мярка за биосигурност, смятат от асоциацията. Прасетата трябва да останат на паша, изолирани от популацията на дивата свиня. Влизането на африканската чума у нас ще бъде катастрофално. Ще изчезне една уникална порода, малки и големи стопани ще фалират. Ваксина няма и изходът за справяне с заболяването е един – умъртвяване на животните. А в Китай беше регистриран втори случай на африканската чума по свинете. Жертва на заболяването до сега са станали над 8000 домашни свине, умъртвени принудително от съображения за сигурност. Вторият случай на африканска чума по свинете е регистриран в стопанство в град Джанчжоу в централната провинция Ханан. Вирусът е установен от ветеринарните власти, след като стопаните на свинефермата съобщили за 30 умрели животни. За да се предотврати разпространението на заразата, фермата е затворена, а останалите близо 1000 свине са поставени под карантина. Въпреки това има опасения, че сред тях също има заразени екземпляри и ще се наложи всички да бъдат евтаназирани. Новото огнище се намира на близо 1000 километра от първото, регистрирано преди няколко месеца. Заболяването ще се отрази негативно върху цените на свинското в Китай, както и върху доверието на потребителите, предполагат експерти. Приемът по мярка 9 – учредяване на групи и организации на производители – е удължен до 4 септември. Причината – проблемите с търговския регистър, който беше блокиран за повече от седмица. Заявления по мярка 9 се подават през електронната платформа ИСУН.
И още полезна информация. Започна изплащането по схемата De Minimis за овцевъдите и козевъдите. До момента са преведени 15 милиона и 200 хиляди лева на над 8 хиляди земеделски стопани от цялата страна, които отглеждат овце-майки и кози-майки. Ставката за подпомагане на глава животно е 15 лева. Помощта има за цел да компенсира животновъдите за изкупната цена на суровото мляко от дребни преживни животни и да намали затрудненията в сектора. Тежката климатична ситуация това лято донесе загуби на много зърнопроизводители в страната, въпреки скока в цената на пшеницата през последните седмици. Много от земеделците разчитат на алтернативни култури, за да развиват фермите си. А част от собствениците на малки стопанства у нас след неблагоприятната за тях година се отказват от бизнеса си. Оказва се, че такава е ситуацията в Северозападна България, където зърнопроизводството е основен поминък. Заради климатичните и регионалните особености, много култури там не виреят. Имахме и от 300 декара колеги, имаме от 16 000 декара колеги, но може да се каже, че всичките сме семейни стопанства. Притеснителното е, че много от тези, които бяха под 1000 декара, даже 2000 декара стопанства, преустановиха дейност. Това лично според мен е реакция от законите, от политиката, която се случва в държавата. Малките стопанства им става все по-трудно да съществуват. Тенденцията е от последните няколко години. Не е това годината на фалитите, така да го кажем. И то не са точно фалити, просто хората се отказват. Проблемите на хората, които остават в зърнопроизводството, също не са малко. Както във Врачанско, така и в Монтанско имат проблеми с договори за собствеността и ползването на земеделските земи. Имахме проблеми с арендните договори. Промениха начинът, по който ги изключваме. Тук в нашия район също така и имотите са доста малки, разпокъсани. В смисъл имаме собственици на по 8 декара, 20 човека. И ние сега трябва да съберем 11 човека от тези 20, за да направим договор за 8 декара, което финансово няма как да се обезпечи. А от месец септември миналата година стопаните в Монтанско започват въвеждане на земите си в кадастрална карта, което е ново предизвикателство за тях. Сигнализират за случаи на изчезнали имоти или за такива спроменени площи. Имам имоти, които са редуцирани с декари. Мои собствени лични закупени имоти са редуцирани с декари. От 12 декара имот станал 9 декара. Това всичко казват, поне, нали, оправя се, но ние трябва да ходим там на место да го оправим. Ние трябва да следиме какво се е случило. От тук идва застоят в развитието на бизнеса, казва Зарко Иванов. От сектора искат олекотяване на администрацията, за да имат успех не само големите стопанства, а и малките. Оставаме на полето. Продължава прибирането на царевица за силаш в Сливенско. Падналите валежи в началото на лятото благоприятстват развитието на фуражната култура. На най-високи добиви се радват стопаните, които са подсигурили напояването на царевицата. Някои стопани вече залагат на капковото напояване. Повечето от земеделските производители за сега предпочитат гравитачния способ. Димитър Гърдев обработва близо 6000 декара в района на град Кермен и тунджинското село Галабинци. Площите са засети основно с пшеница и чемики слънчоглед. Силажната царевица заема около 600 декара. Впечатленията ми са добри. Тази година подобрихме резултата от предната и то значително. Като нещо по-различно, което направихме, няма такова нещо, просто по-раната поливка, която изнесехме напред, оказа благоприятно влияние въпреки сушата в началото на лятото. И достигнахме 4 тона и половина салаш от декар, нали, което на фона на ситуацията и на фона на гъстотата на растенията в момента е отлично. Според специалистите, стриктното спазване на всеки технологичен елемент от производството на силажна царевица е задължителен фактор за постигане на добри добиви с високо качество. Аз лично бих дал като съвет на всички фермери да не се отпускат в нито един момент и период, да не подценяват нито един момент
от обработките до наторяването, засяването. В крайна сметка, нали, всеки един момент е много важен и всеки един момент може да бъде критичен и основополагаш както за качеството на силажа, така и за добрия добив. Много важен момент, който, нали, е накрая вече, дай Боже, всеки да отгледа такава царевица, вече да не изпуснем момента на прибиране. Като препоръчително и най-лесно може да се направи следната съпоставка. Когато чупим един кучан на две, можем да видим, зърното трябва да е на 50% бяло, на 50% жълто. Необходимо е стопаните, които отглеждат царевица за силаж, да си направят равносметка колко технологично време ще им отнеме самото прибиране, съветват експертите. Тази фаза вече е накрая, вече ние трябва да приключваме с силажирането, за да не изпуснем самия момент и царевицата от млечно-восъчна зрялост вече да презрее. Когато този момент също може да се направи компромисно силажиране, но тогава трябва много внимателно да съблюдаваме нашата силажираща машина, дали успява да начупи зърното, за да може да бъде усвоимо от животните и да имаме тъй желания ефект от силажа. Предстоят пробите за хранителните качества на силажа, подготвен от стопаните в Сливенско. Новият фураж ще бъде готов в рамките на месец. Очакванията за добра реколта от нахута в Ямболско не се оправдават. На много места в региона средните добиви са с близо 50% по-ниски в сравнение с миналогодишните. Бобовите култури и специално нахутът през последните години се радват на изключителен интерес сред земеделските производители в общините Ямбол, Тунджа и Стрелджа. Засетите площи през пролетта са многократно повече, но климатичните условия подложиха на изпитания стопаните. Заради обилните валежи сеитбата изостана, а последвалото засушаване забави развитието на посевите. Първо, много трудна година, тази година, неочаквано така, трудна сеитба. Лошо поникване, може би една трета поникна, другото по-късно. По време на, мисля, че юни месец беше, когато паднаха дъждовете, тогава излезе остатъка от площите с семи. За мен 1% загубихме от нахута, макар че очаквахме, нали, миналата година беше много доходна, нали, изкарахме 200 кг, нямаше друга култура. Затова тази година бъдехме на повече декари, но то не може да стане заради природните условия. То при самото поникване, той се седи на 7-8 см дълбочина, ние от обработите изкарахме влагата и което семехме на влагата, то се излезе. Следващото беше вече след месец и половина, когато се забряха дъждовете и са намокри до там. Тук при нас 3 или 4 пъти варят дъжд много силно, 1-2 минути от 2-3 литра и той не може да достигне до самото семе. В кооперацията в село Роза преди година стигнаха до 200 кг среден добив от декер в реколтирането на нахут. Средните добиви тук и в близките селища сега са между 70 и 120 кг от декер. От по-ниски позиции в сравнение с миналото лято започват и сделките за новата продукция. Търсени има за нахута, предполагам, че ще се изкупи, дано да не са такива цените, каквито сега и коментират. Една цена от 1,41 е нормално. Сега да изхарям сутина на 120 кг. Цената 70-80 сутинки, не знам, мисля, че трябва да няма такава цена, защото много декари засяхме, но малко ще се произведе. Не се очаква тези добиви, които бяха миналата година, нали, явно. И другаде няма да ги има, не само при нас. Прибирането на нахута в региона вероятно ще продължи още седмица. Веднага след това стопаните ще започнат реколтирането на слънчогледа. Вие сте с централната емисия новини. Остава да видите още. Биопроизводители в битка с администрацията. Жълтият картон за фермерите влиза в сила от 2019-та. Успешен старт за руския износ на зърно. Забавените плащания за биопроизводителите често се дължат на нарушена комуникация между Земеделското ведомство и Фонд Земеделие. Заети в бранша коментират тежката администрация, която затруднява земеделските стопани.
Субсидии за развитието на биопроизводството са предвидени по две мерки от програмата за развитие на селските райони. Мярка 10 – агроекология и климат, и мярка 11 – биологично земеделие. От години земеделските стопани очакват своя регистър, защото той е свързан с редица важни за бранша плащания. Попълването на регистъра за биопроизводителите е обвързано и с други плащания, например зелените плащания и обвързаната подкрепа, при която се търси по-нисък добив за биопроизводителите. Оказа се отново някакъв проблем в комуникацията между двете институции, Фонд Земеделие и Министерство на земеделието и храните, което трябва да поддържа, двете институции поддържат собствени регистри. В единия, който се намира в Фонд Земеделие, попълват информацията контролиращите лица по един начин. В другия регистр, който се поддържа от Министерство на земеделието и храните, пък се попълват по други изисквания. Там се качват сертификатите, там се качват договорите с контролиращите лица, докладите от проверка и така нататък. Очевидно, между тези две системи липсва директна връзка и всъщност всичко става с някакви писма, запитвания от едната институция към другата, отговори, които се бавят страшно много. Част от забавените плащания за биопроизводителите може да се дължат и на техническа грешка. Веселина Ралчева даде пример. Много хора получиха субсидиите си, но продължават да не са ги получили много голяма част от биопроизводителите, които са имали по някаква причина техническа грешка при информацията, подадена от контролиращото лице, и след това корекция на тази техническа грешка. При такава корекция също се задейства същата система. От Фонд Земеделие пращат корекцията до Министерство на земеделието, които да я сравнят и с техния регистър, да проучат въпроса, да върнат информация. Всичко това отнема седмици и месеци и голяма част от тези хора всъщност стоят все още и чакат и биологичните си субсидии, и казах ви, свързаните с това плащания, тъй като не им е попълнена в регистъра коректно информацията. По мярка 11 биологично земеделие от програмата за развитие на селските райони се подпомага прилагането на дейности от подмерките плащания за преминаване към биологично земеделие и плащания за поддържане на биологично земеделие. Те включват няколко направления – растениевъдство, пчеларство и животновъдство. Новини от Европа и света. Жълт картон за фермери, които подават грешни данни за обработваните от тях площи. Мярката ще се прилага от началото на 2019 година, обяви в Брюксел агрокомисарият Фил Хоган. Хоган представи своята идея още през януари 2016 година. Системата за жълт картон предвижда при първо нарушение глобите да бъдат в размер на 50% от обичайната санкция. Подадените данни за площите не трябва да надвишават с повече от 10% реалния размер на нивите и пасищата, обработвани от едно стопанство. Агрокомисарят смята, че новата мярка ще допринесе за една по-справедлива и по-опростена обща селскостопанска политика в Европейския съюз. Правилата се отнасят само за дребни нарушения, изтъкна Хоган в отговор на въпрос в Европарламента. При първо такова нарушение фермерът ще бъде проверен от властите, за да предотврати неправомерно облагодетелстване и да се насърчат стопаните да подават коректни заявления. При второ нарушение фермерът ще бъде глобен с цялата сума и ще трябва да доплати опростената му при първия случай половин глоба. Социалдемократите в Европейския парламент са скептично настроени и смятат, че системата жълт картон не носи облекчения нито за стопаните, нито за властите. Необходимите последващи проверки били свързани с прекалено големи разходи за административен персонал. По-слаби зърнени реколти ще има тази година в Австрия и Швейцария, показват първите резултати от кампанията. Основна причина за това е сушата. В Австрия жътвата на зърнените култури е приключила, като количеството се изчислява на около 2,8 милиона тона, което е с 400 хиляди тона под средното за последните 5 години. Заедно с царевицата ще бъдат прибрани общо близо 5 милиона тона. Експерти във Виена прогнозират, че през новата стопанска година Австрия ще изнесе 1,6 милиона тона, а вносът ще се увеличи до 2,8 милиона тона. Така отрицателният баланс остава 1,8
1,2 милиона тона, колкото беше и през изтеклия период. Причина за слабия резултат са неблагоприятните метеорологични условия. Дълга и студена зима и внезапно настъпилите високи температури и сушата през пролета и лятото. В южните части на страната фермерите пострадаха и от проливни дъждове, които затрудниха сеитбата на царевицата. От пшеницата се очакват 1,3 милиона тона с 20% по-малко, отколкото през миналата година. За сметка на малкото количество, качеството е много добро, като 75% се оценяват като премиум. Заради сушата, швейцарските фермери също ще имат по-слаба зърнена реколта. След анкета с стопани в цялата страна, от браншовата организация на зърнопроизводителите прогнозират между 370 и 390 хиляди тона хлебна пшеница при над 410 хиляди тона за миналия сезон. Какво ще е качеството, все още не е ясно, няма и данни за количествата ръж и спелта. Реколтата от ечемик ще достигне 180 хиляди тона с 30 хиляди под миналогодишната. Най-малки са загубите при рапицата – 74 до 76 хиляди тона при 77 хиляди тона през 2017. И още от сектора. Успешен старт при износа на зърно отчита Русия през новата стопанска година. През август експортът ще надвиши 4 милиона тона, като в това количество не влизат продажбите в рамките на Евразийското икономическо пространство. 4 милиона и 300 хиляди тона ще бъдат много добър резултат, макар и тези количества да са по-малко, отколкото през август миналата година. Тогава бяха изнесени близо 5 милиона тона зърно. През юли 2018, последният месец от старата стопанска година, също бяха изнесени над 4,7 милиона тона, посочват от Националната компания за търговия със селскостопански продукти. За цялата 2018 и 2019 година се очаква износ в размер на около 42 милиона тона, от които 33 пшеница. През миналата стопанска година експортът надвиши 52 милиона тона, а пшеницата беше 42 милиона. Увеличението на износа през юли тази година от 80% спрямо същия месец на 2017 се дължи най-вече на големите количества, преминали през руските пристанища. Там е отчетен ръст от 60 на 100 до рекордните за един месец близо 2 милиона тона. Рекорден ръст на оборота през първото полугодие отчитат германските производители на селскостопански машини. Увеличението е с 14% до малко над 5 милиарда евро. В момента ситуацията на пазара е много добра, фабриките са затрупани с поръчки за 3 месеца напред. Подобни добри показатели рядко се срещат през август, се казва в изявление на изпълнителния директор на Сдружението на производителите Бернт Шерер. Сушата през изминалите седмици не се отразила негативно върху бизнеса с трактори, комбайни и други машини в Германия и Европа. Все пак сдружението очаква към края на годината лек спад при поръчките. Добрите резултати през първото полугодие се дължат предимно на динамичното развитие в еврозоната. Начело по продажби остава вътрешния пазар, където оборотът е скочил с 19 на 100 до 1,4 милиарда евро. Подобни резултати се отчитат и на всички други пазари, където еврото е национална валута. Франция е най-големият чуждестранен клиент за германските машини. Тази година френските фермери до голяма степен бяха пощадени от сушата, така че сега извличат ползите от поскъпналото зърно и могат да инвестират в нова техника, посочва Шерер. За разлика от Европейския съюз, пазарите в Източна Европа бележат лек спад. За първото полугодие продажбите на агротехника в Украина и Русия са били на стойност от едва 400 милиона евро. Заради ниските цени на зърното намаляват инвестициите в селскостопански машини. И в края вижте отново водещите теми от деня. Източно-балканската свиня е заплашена от изчезване, стопаните са в паника. Критична година за малките стопани от Северозапада. Нахутът в Ямболско с 50% надолу. Така екипът ни обобщи днешния 21 август. Късната емисия започва в 22 часа и 30 минути. До тогава. Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.